Здравейте, аз съм Дончо Ангелов. В кариерата си имам повече от 15 години опит с езика C++, като последните от тях прекарах в Microsoft Development Center Копенхаген, работейки по продукта Microsoft Dynamics AX. Ще имам честта и удоволствието да водя модулът за C++ Development. Това, че модулът започва с Programming Basics от C++, го прави подходящ и за начинаещи. В този курс ще изучаваме основи на програмирането, служейки си с похватите на C++. Ще изучаваме неща, като това какво е променлива, какви са основните типове данни, цикли, както и базови алгоритмични конструкции. Във втория курс C++ Fundamentals ще навлеземе в по-основни неща за езика, като класове и обекти, с които ще положим началото на обектно-ориентираното програмиране чрез C++. Допълнително ще разгледаме и Standard Templates Library и по-точно асоциативните и линейни контейнери в нея, както и работа с стрингове и потоци. В финалния курс C++ Advanced ще може да се запознаете с по-разширени техники и похвати при работа с C++. Указатели, управление на паметта, основни похвати на обектно-ориентираното програмиране като наследяване и полиморфизъм, както и теми, свързани с разширеното използване на езика C++ в практиката. Затова, ако сте напълно начинаещ в областта на програмирането, бихте искали да направите първите стъпки във вашата бъдеща кариера като C++ разработчик, заповядайте в модула C++ Development. Очаквам ви!